Накрая само прибави рекламна пауза. Нали? Канал 1, рекламна пауза. Естествено, рекламна пауза. Окей. В това куцо време вие не гледайте Венета Райкова. А гледайте рекламна пауза, защото ще ви бия. Аре. 10:30 вечерта. Извиняй. С две думи. Добре. Стоп. Излезе обаче там от декора, извиняй. Така да се каже, хумор. Без звук. Пак. Пътуваме, Ники. Кампания. Аре, че имате бас там. Преди малко... Чакай, дръпни малко надолу. Преди малко. Цял вечер в кръга и да... Пуснат май се повтори 2 пъти. Рекламна пауза. Това беше готино. Повтаряме. Продължаваме в рекламна пауза да се подчиняваме на водещия принцип. Окей ли? Или... Отново. Що? Заради Кънчев на ми саботира. Някой даже упоритоха притежаващия... Звука. Само че аз го натъртих видео. Не ми се мърда аутокюто. Всички се изсипаха в дома на притежаващия видео, за да гледат за кой ли път... Всички те. Да. Чакай. Или да си пуснат Кобра с Силвестър. Сори. Съседи, близките и познатите се изсипаха в къщи. Или онзи филм с Стивен Кинг в... С Стивен Кинг. Аз те чувам сега. Не успя да натисна кой, че трябва да повториш, защото нямам пак звук. Не, после не може, после. И съответно новите ни предложения. Звук. Така ще е много неприятно, ако ще продължава. Трябва нещо да се оправи. Ти така каза миналия път. Преди да продължим с тези... Загуби ми се. А не някакво натрапчено... Имам още много класически рекламни... класически истории. Киски си? Майтап си парад. Абе, чакай бе. Айде бе! Е жертва на... Звук няма. Света се отбеляза. Отбеляза се. Тук мога да вкараш още така по-гадна да бъдеш. Добре. Защото все пак ти си жена и нали се сещаш. Ох. Сега вече можем да се насочим... Дали е възможно такова съчетание, лека и незабравимо, не знам, опитайте. Добре. Добре, момеката. То ти някакво го се опита да го изиграеш и да я знам. Аре. Иначе се получи, бе, имаме. Добре, айде. Това е първото издание. Това е първото издание. Врътката ли? Да, аз да я врътна. Лошата фея или... Започна не само рекламна пауза. Пауза. Няма. Айде, опитайте се да се забавлявате. Ще се спънах. Се спънеш себе си. Готино ли? Нищо не мога да се намеси. Няма нищо общо с коледните музики, които ни заливат... Защо на хората им... Изпусна го, сори. Да, ама не мога да казвам Л. Лест. I gave you my heart. The very next day you gave it away. Какво да го пее ли? С онази песен на Джордж Майк... Какво ще си правя с кречове? Защо на хората си... Да... Нищо няма позавите. Ужас.
Хо-хо-хо. Честно казвам, ми писам да звъня. Това е заради една реклама с бирата. Това предаване е ставало дума за това... Да. Аз не мога да застана зад дивана, или мога? Въпреки, че онзи мъж... Извиняй. Ние работим. Между другото, мъжете, когато видят готина руса мацка, не има много загледане за... Еми, едното или другото? Добре. Ами аз разбрах, добре. Коя? В рекламна пауза, след това... в плюс още няколко... Тая камера... Далекоглед ми трябва за нея, разбираш? Няма още, сега продължавам тук си. Сега да видим какво става наистина... Сори. Знам как. Смущение обаче се получи. Смущение се получи, защото седнах на него. Хората в европейския... Въобще и не го докосва, бе. То все малко... Това е... Не, бе, ето, тук е микрофона, виж къде е, той е далече. Да си ходим вече. Опс. Хо-хо-хо. И бутилка ром. Хо-хо-хо. Чакам да чуя аз. Ехо. Глас пустиня. Всичко това е за другата събота.